Давам ви задача. Научете маймуна да жонглира с горящи факли, докато стои на поставка. Задачата има две части. Първо, да построите поставката. Второ, да научите маймуната да жонглира с горящи факли. Повечето екипи започват с поставката, защото е ясна, лесно се планира, лесно се отчита напредък. Но истинският риск за успеха на задачата не е поставката, а да научите маймуната да жонглира с горящи факли. Тази метафора е на Астро Телър, човекът, който ръководи X, лабораторията за иновации на Google. Там правилото е просто. Първо се захвани с маймуната. Първо докажи, че най-трудната и рискова част е възможна. После прави всичко останало. Но в реалността често обратното. Правим планове, проекти, презентации. Това ни дава чувство за напредък. Но ако не работим по наистина най-рисковото допускане, просто строим една красива поставка. Добрият менеджер не пита просто какво може да направим, а си задава ключовия въпрос: кое е маймунката в този проект?